смисъл... Не бе, снимам. Рифа, какво е това, Мецанке? Ми, каква е тая играчка? И се движи. Ма яко, а? Стига си лак. Ама усеща, обаче ще го пускам. Стига, Рифа. Рифа, къде е играчката? Къде е играчката? Пусни го. Пусни. Всичко това я превръща в една от най-големите съдби на България. Гледа сама себе си майки и се радва на щастлива връзка с Селена и двойцата Светозар Сава. Да си спомня поредни към костните стати. Знае да прекрачи. Това ако не го разкъса утре от ядхва, пак добре. Няма да им дам. Ама гледай. Гледай да го вземе веднага. Търси. Мъчка му върха, ма. Гледай бързо да го вземе. Много го насъщия. Може би това ще ми помогне.